След терористичните атентати и сексуалните посегателства от страна на имигранти, вълна от протести и контрапротести заля и Европа. Ефектът от тях е лавинообразен. Само преди ден София от партия ВМРО излязаха на улицата, за да кажат не на насилието над жени. По същото време в Бургас над 100 младежи протестираха пред сградата на общината за втори път под мотото «Национален протест срещу безобразията в България». Искаме да живеем в едно чисто и свято отечество и нашите искания са справедливи. Ние никога няма да спрем да ги гоним, защото смятаме, че сме заплашени. Смятаме, че бъдещето на нашите деца се погубва, а България ще бъде ликвидирана до години. Затова надявам се да съберем, т.е. не се надявам, ние събираме и ще продължаваме да събираме огромна подкрепа и никога няма да се отказваме всяка събота да протестираме, докато ни бъдат изпълнени нашите искания. Обичаме всички народи. Германци, италианци, французи, руснаци, китайци, японци, ние не сме националисти и нацисти. Ние сме родолюбци. Ние просто не искаме затворени групи, в които се насажда етническа и расова омраза към останалите, които са заплаха за националната сигурност и за бъдещето на децата ни. Категорично, че няма да спрат да протестират, докато исканията им не бъдат удовлетворени, националистите и тази събота ще излязат на улицата. А дали протестът им ще бъде с предизвестен край и ще се случи ли така жадуваната промяна, предстои да разберем.